какво става, хора? Аз съм Shell Gamer Geek и днес с мен е кървото зомби. Тъпо име. И днес спъваме гигантски зомбита. Това е мод на Minecraft Pack и телефон му е шибан. Дай на мене, бе! Абе, дай ми телефона, бе! Си ти! В този клип няма да го качвам. Добре, аз си го кача. Добре. Паси меча. Да. Почни мутант. Да, бе. А какъв е паяка? Това мутант ли е? Това е оригинално зомби, всъщност. Да. Ще ми пуснеш ли паяка мутант? Добре. Го видят. Опс. Майка ти Кюрова. Твоята. Като майка ти. Баща ти. Като майка ти. Като майка ти. Като баща ти. Като брат ти. Нямам такъв. Имаш брат. Ти имаш ли майка? Да. И тя в момента от татъка. Как ще татъка? На работа. И си ме те псува. Пусни го това, бе. Аз пуснах 2. Бегай, преди са те сяли. Не мога да. Лавандули. Те убиват пая. Това е най-якия мод. Че задминем Шаро Хекс. Бе, съм Shadow Kicks ще отмина. Шаро Хекс. Шаро Хекс. Shadow Sex. Това е човек зомби, нали? Това е мутант зомби пига. Да. Пак е 3 метров. Не. Гледай го, бате. Фи муско. О! Я го виж това какъв е смешен. Виж го малкия. Малкия виж. Скелети. Кога си пуснал па скелети? Виж. Виж. Маника е много як. Къде бе? Ето го. Оти виж. Оти при него. Ма това си като обикновено зомби. Здрасти. Ти има 200 демидж. Позликат зомбитата. Ама спри да щепнеш. Те го убиват. Не го убиват. Да, така никога няма го убиеш. Чай да вие всъщност... Те верно го убиват. Той е на 39, ужас. Я пусни такова. Какво? Само зомбито ли е толкова? един мод с бомби. Да. Само зомбито ли е толкова голямо? Да. Няма нещо по-голямо. Пускай го зомбито. Чай малко. Пусни 3000 милиарда зомбита. Нямам такова число. Аре, по-бързо. Ай, това нещо като яйце ли е? Не. Какво е това? Това е Химикал Хикс. Какво значи? Путка. Я се излети. Много нависоко. Коста такава. Третата световна война. Първата. Западни се намеси ти в нея. Диамантен меч. А то няма слънце. Сега. Ето е нощ. Има луна. Това е слънцето. Просто залязва. Еми добре, хора. Сега ще свършваме с този клип. Натисни го ето. Чао.